Благодаря ви, че сте тук днес с нас, водени от интереса си към иновативните разработки за икономия на гориво и енергийна ефективност на българските отбори в престижното европейско състезание Shell Екомаратон 2014 година. Тази година ще участват 3 български отбора. Както вече чухте, те ще бъдат от Технически университет Варна, професионална гимназия Чепеларе и от Русенски университет Ангел Кънчев. Автомобилите, с които те ще се представят, са в категорията прототипи и категорията градски тип, но и 3 автомобила всъщност ще използват като източник за енергия електрическа мобилност и възможност да търсят решения за устойчива мобилност, търсенето на решения за световните енергийни предизвикателства, пред които всички ние сме изправени. Да благодаря на менторите в лицето на госпожа Нешка Робева и госпожа Даковска. Бих искал да използвам възможността да поздравя всички участници в Shell Екомаратон Европа 2014 година, да пожелая на българските отбори успех и едно достойно представяне. Приветствам нашите млади приятели. Приветствам ги от цялата си душа и сърце, защото трябва наистина да вярваш. Да вярваш, че ако положиш достатъчно усилие, ако се стремиш към знанието, то резултатът неминуемо идва. Аз искам да кажа на участниците, че тук най-силно важи олимпийския принцип. Важно е участието. Това е на дебютантите, част от днешното състезание Shell Екомаратон. Благодаря ви.